пак не се казва за наказателната процедура спрямо България, която е започната. Водят се вече доста дела в съда в Люксембург. Надяваме се, че някой в българските държавни институции ще каже какви ще са последиците за нас като данъкоплатци от едни бъдещи дела срещу България от страна на акционерите и вложителите в КТБ. Искаме това да се даде като отговор. Също така Иван Искров да отговори чии интереси защитава, дали на народа или някакви други интереси. Какво прави той като управител за БНБ, какво е свършил, квесторите какво са направили в тая банка, помагат ли за нейното оздравяване или правят точно обратното. Постоянно те не се занимават с оздравяване на банката, с някакви други дейности. Коя е причината този надзор да бъде удължен с още 2 месеца? Ние очакваме да получим тези отговори. За прокурора. За сега ние не получаваме никакви отговори по тези неща. Къде са хората? Хората си явно по къщите, защото това не е нормална ситуация. Толкова много пострадали хора в България. Общо вложителите пострадали в КТБ са над 500 000 човека. Това е 4-та по големина банка в страната. Системна банка. Системна банка, на която е отказана помощ от страна на БНБ, което е нейно задължение да оказва ликвидна помощ.